Накрая направиха път. Спряхме целият протест. Протестът продължава. Не може ли да направим още едно кръгче? Едно кръгче още не може ли да направим? Аз викам сила толкова. Още едно. Още едно последно. Последно кръгче да има малко. Едя се чуса. Смятам, че е достатъчно, защото все пак празничен ден не виждам. Направете един компромис за нас. То ние направихме. Още един от реда. Целта е да се чуе да се види, смятам, че. Стоп на кариерите! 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 Стана голямо задръстване.